Здравейте, тук сме на щанда на Hammerly Arms, една фирма на Umarex. Днес имаме да ви покажем новата им пушка, която е с периферно възпламеняване. Тя е в 22 LR, но също така ще се предлага в 22 Magnum и скоро очакваме още калибри. Уникалното нещо за тази пушка е начина, по който се сменя цевта. Отваряме болта, натискаме този бутон тук, дърпаме и цевта вече е махната. Ако искаме да сложим нова цев или същата цев, съответно заслагаме я, натискаме бутона, натискаме, затваряме болта и цевта вече е сложена. За да може да смените калибъра, трябва съответно да смените и пълнителя. Друго интересно нещо за самата пушка, имаме линеен затвор, имаме M-LOK на хенгарда отдолу и също така място за натапка. Спусъкът е сравнително тежък, но може да бъде лесно сменен с всякакъв тунинг спусък. Очаквайте пушката скоро в Zarimex.